Библиотека Слово представя Смисълът на страданията от архимандрит Серафим. Книгата е издадена в Пловдив 1946 година. Не пренебрегвай, синко, наказанието от Господа и да не ти е тежко от Неговото изобличение, защото когато Господ обича, Него наказва и към Него благоволи, както баща към сина си. Един от най-парливите въпроси е въпросът за страданията. Мнозина се питат, защо ни е създал Бог да страдаме на този свят от разни болести, скърби, нещастия, неприятности и несполуки, от страсти вътре в нас, от лоши люди вън от нас, от завистта на близки, от злобата на врагове? За ония, които не вярват в Бога, този свят е безнадежна долина на скърбите. Животът за тях е тъжна симфония от вопли и плачове. Някои дори в отчаянието си казват, че няма друг ад зад гроба, че адът е тук, на земята. Тъй земните скърби, неозарени от надеждите на небесното откровение, водят към пълен песимизъм. И най-страшното в такива случаи е, че страданията не крият тогава в себе си никакъв смисъл, който да ги омекоти. Затова те двойно повече тежат. Ние ще се постараем да разгледаме въпроса за страданията в светлината на Божественото откровение. За мъка или за радост сме създадени? Преди всичко, за нас трябва да е ясно едно. Бог ни е създал не за скръб, а за радост. Къде виждаме ние най-напред човека? В рая. Според свидетелството на Светата Библия, особено на Новия Завет, човекът е предназначен за рая, а не за ада. Той, че мнозина гинат, още не значи, че такива са били Божиите намерения за човека. Не. Бог е любов. Той не иска смъртта на грешника, а тъкмо обратното, да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. Много знаменателно е следното обстоятелство. На страшния съд Спасителят ще каже на праведните: дойдете вие, благословените на отца ми, наследете царството, приготвено вам от създание мира. А на грешниците ще рече: идете от мене, проклети, в огън вечни, приготвен за дявола и неговите ангели. От тук се вижда ясно, че по Божия благ план раят е бил приготвен за човеците, адът за демоните. Адам. Ето и Адама Бог постави в рая. В това прекрасно място на радостите първият човек е бил неизказано честит, защото е бил около Бога. Щастието е при Бога. Вън от Него или далеч от Него няма никаква истинска и трайна радост. В Царството Божие, дето ще царува сам Бог, няма да има никаква скръб. Бог ще отрие всяка сълза от очите. Адам беше до тогава честит в рая, докато вътрешно бе свързан с Бога чрез благодатта. Но откъде се появиха скърбите? От греха. Щом Адам съгреши, взе да се мъчи, макар че още бе в рая. Грехът носи в себе си своето наказание. Дяволът погубва приятелите си, които изпълняват неговата воля. Съвестта укорява оногова, който върви против нея и нарушава Божиите заповеди. Преди Бог да изгони Адама от рая, Адам сам вътрешно го напусна, като наруши Божия закон и изгуби благодатта. Той започна да страда от момента, когато падна. Тъй, не Бог е виновен за страданието на Адам, а сам той. Бог го бе създал за радост, а той си избра скръбта. Християните. Но някои ще кажат: щом Адам е съгрешил, защо и ние днес да страдаме заради него? Защото сме негови деца и като такива трябва да споделим участта на нашия първородител. Този отговор засяга само едната страна на въпроса – обективната. Но тук има и друга една страна. Тя е субективната. Тъкмо в нея се съдържа силата и утехата на нашата вяра. Ние не страдаме по някаква си необходимост. Всеки е ковач на собствената си съдба. По силата на това обстоятелство ние не по фатална необходимост сме длъжни да участваме във всички бедствия и страдания, на които стана жертва Адам. Ние можем, ако искаме, да изберем друг път в живота. Не пътя на непослушанието и гордостта, които погубиха Адама, а пътя на послушанието и смирението, и да станем още тук, на земята, щастливи. Това отчасти е било възможно още във Ветхия Завет.
И тогава е имало праведници, като например свети цар Давид, които са намирали в копнежа си по Бога загубената радост на човешкия живот. Колко повече е възможно това в Новия Завет, след идването на Исуса Христа, който за това слезе на земята, за да обнови и възроди падналата в грях човешка природа, да ни възвърне благодатта и загубеното райско блаженство. Словото Божие свидетелства за Спасителя и Неговите чудни благодатни дарове. На всички уния, които го приеха, на вярващите в Неговото име, даде възможност да станат чеда Божии. Да станеш пък Божие чедо, не е ли това все едно да се върнеш в загубения рай? Не е ли то дори нещо още повече? Ето колко благ е Бог към нас, децата на Адама. Той ни е дал възможност да избегнем бедствената участ на нашия прародител, стига само да искаме. Адам беше надарен от Бога със свободна воля, но злоупотреби със свободата си, наруши Божия закон и затова взе да страда. И ние имаме от Бога този велик дар – свободата. Ако ние прегърнем Божия закон, ако подчиним своята грешна воля на Божията свята воля, няма да страдаме като Адама, но още в този живот ще предвкусим райските радости, а и в бъдещия век вечно ще блаженстваме с уния, които са угодили на Бога. Доказателство за това са светиите. Те още на земята са били като в рая, защото всякога са били в таинствено общение с Бога, никога не са отстъпвали от Неговия закон и чрез смирението и послушанието си са стояли твърдо в благодатта, която ги е правила безкрайно честити. Един от най-лъчезарните светци, който е умрял преди около 110 години само, свети Серафим Саровски, е постигнал такава радост на земята, че тя просто е преливала бреговете на душата му и е приласкавала всички, които са идвали с вяра при него. Всеки срещнат Саровският светец е приветствал с думите: «Що те води при убогия Серафима, радост моя?» Всеки човек, всеки грешник дори, свети Серафим е наричал радост своя. Той горял в такова блажено и радостно настроение, че се е чувствал всякога като на Велик ден. Ето защо нерядко дори и сред зима той казвал на случайно срещналите го: «Христос възкресе, радост моя!» Освен това, свети Серафим Саровски е живял в дивен мир с всички животни. При него е идвала огромна мечка от гората, за да яде сухар от дланите му. С него са другарували горските птички. Не напомня ли това положението на Адама в рая? И колко по-чудно е то, понеже става тук, на земята. Какво ли пък е положението на праведниците горе на небето? Радост в скръбта. И тъй, не по необходимост ние страдаме. Страданието по същество не е нищо друго, освен отдалечаване от Бога. С Бога и в ада дори би било добре. Знае се, че до идването на Исуса Христа никой праведник нямаше достъп до рая. Следователно, умрелите с вяра ветхозаветни праведници бяха в ада, дето очакваха избавлението си. Но мъка до тях не се докосваше, защото те бяха с Бога. В книгата Премъдрост Соломонова се казва: «А душите на праведните са в Божия ръка, и мъка няма да ги докосне». В очите на неразумните те минаваха за умрели, но те си пребъдват в мир. Без Бога и в рая би било страшно. Ето тази е тайната на страданието – богоотдалечеността и богооставеността. При Бога ли е човек, той е щастлив и казва като псалмопевеца: «Кого имам на небето, а с теб ли съм, на земята нищо не искам». Изворът на радостите е Бог, а изворът на страданията – дяволът. Затова и скърбите, които ни идват по Божия воля в този временен живот, крият в себе си радост и водят към небесна слава, стига да се понасят с вяра и упование в Божия благ промисъл. И обратното, временните греховни радости, с които дяволът ни мами, крият в себе си отрова, и техният край е пълно разочарование. Който следва Бога, той и в страданията си е честит. Свети апостол Павел говори: «Огорчават ни, а ние винаги сме радостни. А който следва дявола, той и в земните си радости е злочест. Колко нечестивци има, които на този свят уж благоденстват, но я надникнете в сърцата им, ще видите в тях такова страдание, такава пустота. Вярно е, че и праведниците не остават без страдания в живота. Сам Спасителят е предрекал на своите апостоли: в света скърби ще имате,
И свети апостол Павел говори направо: всички, които искат да живеят благочестиво в Христа и Исуса, ще бъдат гонени. Но колко са различни тия скърби, гонения и страдания за Христа и в Христа от скърбите на нечестивите. Там скърбите водят към безнадежност и отчаяние, а тук към упование и радост. Скърбите на безверниците са бури, които всичко опустошават, а сълзите на вярващите са тих, благодатен дъждец, който помага да пораснат и цъфнат в душата най-хубавите цветя на добродетелите. Ето де е необикновеното в нашата скъпа християнска вяра. Тя внася и в страданията радост. Тя превръща и скърбите в блаженство. Когато Исус Христос напущаше земния живот, Той завеща на своите любими ученици като някакъв най-скъп дар скърбите и сълзите. Истина, истина ви казвам, че вие ще се разплачете и разридаете, а светът ще се възрадва. Вие ще бъдете наскърбени. Но това Той стори, не за да обрече на безутешни страдания любимците си, но за да изпише на този тъмен фон на страданието още по-блестящо чакащата ги неутешима радост. Скръбта ви ще се обърне на радост, им рече Той, и радостта ви никой няма да ви отнеме. Ето такава вечна радост, която никой не може да отнеме, дава само Христос. В своята проповед Той провъзгласи за блажени уния, които този грешен свят смяташе за най-окаяни. Блажени бедните духом, блажени плачещите, блажени кротките, гладните и жадните за правда, изгонените заради правда и прочие. На всички тях Спасителят рече: радвайте се и се веселете. Колко странно! Да се радваш, когато си нещастен, беден, безпомощен, гонен, наскърбяван, презиран, мразен, клеветен. Светът до Христа не знаеше да се радва на такива беди. Но ето сега всичко се обърна чрез силата на Богочовека. Сега и скръбта по Бога ражда радост. На ония, които любят Бога, всичко съдейства към добро. За вярващите скръбта е загубила своето отровно жило. Тиха надежда е изместила горчивата утайка на страданията. Те не са вече непоносимо тежки, защото раждат сладки плодове. Радвайте се и се веселете, защото тия страдания са огнена пещ, в която златото става още по-чисто. Тия страдания са оня чук в ръцете на скулптора, който прави изваянието още по-хубаво. Тия страдания са ония трънливи и страшни пътеки, които водят към слънчеви върхове и райски кръгозори. Радвайте се и се веселете, защото сам Исус Христос освети със своя подвиг пътя на страданието. Радвайте се и се веселете, защото вам е дарувано заради Христа не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него. Словото Божие нарича страданието за Христа дар. Той е отличие за избраниците Божии. Той е орден на любимците Христови. Когато светите апостоли били затворени в тъмница, задето проповядвали Христовото учение, когато били след това съдени от Синедриона, бити и заплашвани да не говорят за името Иисусово, и когато най-сетне били пуснати, те излезли из Синедриона радостни, че са се удостоили да понесат безчестие за името на Господа Иисуса. Тъй първите християни са смятали страданията за Христа като голяма чест и са се радвали всред тях. В този дух са съветвали и светите апостоли, верните Христови последователи. Например, свети апостол Яков пише: смятайте го за голяма радост, братя мои, кога паднете в разни изкушения. Както свидетелства свети Димитрий Ростовски, под думите разни изкушения тук се разбират всякакви скърби, печали, беди, гонения, озлобления, болести и злощастия, обедняване, страдания, които стават или по Божие допущение, или по човешка злоба, или естествено, или случайно, или по дяволско действие. Във всички тия случаи светите апостоли са съветвали християните да се радват и на Господа да възлагат своята скръб. Какво високо и съвършено разбиране за страданията и тяхното благодатно въздействие върху душата на търпеливо понасящия ги са имали първите християни. Мъчениците. Историята не знае по-изумителни подвизи от подвизите на светите мъченици, които с радост и с песен на уста са отивали да умират за своя изкупител.
Тяхното безстрашие и готовност на всякакви мъчения са обезоръжавали често мъчителите, тъй че последните са бивали принудени да се очудват гласно. Какво е това ново учение, което прави жертвите ни радостни в най-тежките скърби? Каква е тая сила, която ги кара да обичат и страданията? Какъв е този нов и неизвестен Бог, който им вдъхва такова мъжество, че те не само не бягат от смъртта, но дори я желаят? Наистина, необикновено е било всичко това в очите на езичниците. Да бъдеш неустрашим пред смъртта, това са могли и техните храбреци и войни. Но да желаеш смъртта като благо, по-голямо и от живота, като врата, през която се влиза при Бога, тъй както свети апостол Павел я е желаял, това е било ужасяващо и непонятно за нехристияните. Те не са могли да разберат новото учение, според което гробът не е край на живота, а убежище от смъртта. И колкото е било необикновено всичко това за езичниците, толкова естествено е било то за християните, чието очудващо мъжество е черпело сили в тази богооткровена тайна. Живеем ли? За Господа живеем. Умираме ли? За Господа умираме. Следователно, живеем ли или умираме? Господни сме. Защото Христос за това и умря и възкръсна и оживя, за да господарува и над мъртви, и над живи. Но Той не е Бог на мъртви, а на живи, защото у Него всички са живи. За езичниците смъртта е била пълна с мрачност и безнадежност, макар че и от тях тук-таме е проблясвала идеята за безсмъртие, но това безсмъртие далеч не е било тъй реално и толкова радостно, каквото ни го разкрива Богочовекът и неговите свети апостоли. Свети апостол Павел, например, говори: око не е виждало, ухо не е чувало и човеку на ум не е идвало това, що Бог е приготвил за уния, които го обичат. Смъртта вече не е страшна за вярващите и добродетелните, защото чрез нея се влиза в оня радостен отвъд, дето Бог е приготвил неизказани блага за своите избраници. А избраници Божии са уния, които сами са избрали със свободната си воля Бога в този живот. Тия избраници Божии, знаейки, че Бог е благоволил да ги направи наследници на своето небесно царство, с радост са живяли и умирали за Господа, с радост са понасяли за Неговото свето име всевъзможните кратковременни страдания на земята, помняйки думите на светия апостол Павла, че страданията на сегашното време не са нищо в сравнение с оная слава, която ще се яви в нас. В този дух и свети Серафим Саровски е казвал на един от своите духовно близки люди: радост моя, Бог е приготвил за нас такава слава и такова блаженство на небето, че ако цялата тази стая беше пълна с червеи и те ядяха телата ни, и ние живи гниехме, и тогава би трябвало да понасяме с радост всички тия мъки заради Царството Небесно. Тъй са търпели всички светци с радост, вяра и упование в Божия благ промисъл. Те не са се плашили от временните страдания, които са ги доближавали до Бога, а са се бояли единствено от греха, който откъсва душата от благодатта и радостта, за да я хвърли в бездната на вечните страдания. Вярата и любовта на светиите. За нас е чудно днес, как те и всички светци са били непоклатно твърди в доброто, как са се радвали в страданията, как са се решавали в борбата си против греха да се противят до кръв, и как не им е мигвало окото да умрат дори, но да не престъпят Божиите заповеди. За нас мъжеството, себеотречеността и високите добродетели на светците са неразгадаема тайна, защото ние днес далеч не обичаме тъй пламенно Господа, както са го обичали те, и защото на мястото на Господа сме обикнали греха. Който е вкусил и видял колко е благ Господ, той всичко друго оставя, всичко забравя и непрестанно, с нестихваща жажда се стреми към този благ извор на безкрайните радости. Любовта към Бога е огромна сила. Ако обикновените човешки греховни страсти са в състояние да накарат да забрави човек всякакви опасности и страдания, само и само да задоволи своите грешни жажди, то каква небесна сила може да връхлети уния, които пламват със серафимска любов към Бога? Ето, например, обхванатият от страстта за забогатяване цели нощи не спи, мислейки как да увеличи богатствата си, предприема дълги и опасни пътешествия през морета и планини, страда, тюхка се и всичко това геройски понася в името на Мамона. Човекът с накърнено болно честолюбие се чуди как да си отмъсти, готов е дори с риск сам да умре, да се яви на дуел.
Пристрастният към блудството знае, че ще заплати с душата си своя смъртен грях, но е готов и на вечни мъки, само и само да задоволи любовта си към греха. Ако земните греховни увлечения могат да надвият страха от страданията, то небесната ли любов към Бога не би могла да изгони малодушието пред кратковременните скърби, мъки и гонения, с които се добива вечното райско блаженство. Всички светци са очаквали да отидат в Царството небесно, вярвали са дълбоко в Бога и в тая вяра са намирали сили, с които са надраствали своите човешки немощи и са крепнали в трудния подвиг на добродетелите. Техните слабости и грешни наклонности са увяхвали в сянката на благодатта като трева, над която гъст и мощен лес е сплел яки клони. А утехите, които Бог им е пращал, са им давали криле, за да летят леко нагоре. Те предвкусили райските радости чрез близостта си с Бога още в този живот. Носейки по думите на Христа Царството Божие вътре в себе си, те са считали за нищожни своите временни страдания, причинявани им от лоши хора, не са се поддавали на ропот, гняв, мъст или друга някоя нечиста страст, а във всеки момент са съобразявали с помощта на ръководещата ги Божия благодат, как да постъпят, за да изпълнят Божията воля. Те са запазвали в най-тежките изкушения чудно равновесие и като истински царе са владеели своите чувства, мисли и желания и със своята укрепнала в доброто воля са направлявали всичките си душевни сили към добро. Свети Серафим Саровски, например, е бил нападнат веднъж от разбойници. Те били дошли да ограбят пустинната му колибка в леса, мислейки, че ще намерят в нея много пари. След като претършували всичко и не намерили нищо, от яд те набили така жестоко светеца, че той едва останал жив и цял живот след тоя побой ходил прегърбен. Но и в тия тежки страдания свети Серафим не се е отклонил от Божия път. Когато били хванати разбойниците, свети Серафим с голяма настойчивост и със сълзи в очи е молил властта да не ги наказва заради него грешния. Нашите грехове. Ако ние сравним нашия начин на постъпване в подобни случаи с начина на светците, ще видим колко сме далеч от техния пример. По-горе бе изтъкнато, че Адам взе да страда поради това, че злоупотреби с дадената му от Бога свободна воля, като я подчини на греха. Светците не са злоупотребявали с този велик Божий дар, свободната си воля, но всякога са съобразявали действията си с Божия закон. Зато и те и в страданията си са черпели радост. Ние днес, подобно на Адама, постоянно злоупотребяваме с нашата свободна воля, като грешим и тъпчем Божиите заповеди. Оттам и всички наши страдания, оттам и безутешността ни в тях. С кое ли Божие дарование модерният човек не е съумял да прегреши пред Бога и да му изневери? Ето, Бог ни е дал здраве, за да можем чрез него да служим нему и на ближните си, а ние злоупотребяваме с този скъп Божий дар, като го използваме за грях и зло. Бог ни е дал богатства, за да послужим чрез тях на неговите най-малки братя. Но ние и с богатствата злоупотребяваме. Бог ни е дал способности, за да можем чрез тях да го прославяме. Но ние често със способностите си докарваме безчестие на Божието свято име. Достатъчно е да споменем, например, ония писатели, които употребяват своя дар, за да хулят Бога и светиите. Не представляват ли също такова злоупотребление с Божиите дарове изумителните съвременни постижения на техниката, с които вместо да се изгражда благоденствието на човечеството, се постига бързото прелитане на дълги разстояния, за да се разрушават от въздуха цели градове и да се избиват със стотици и хиляди мирни граждани? Всички блага и всички способности, които сме получили от Бога, ние често поставяме в услуга на сатаната. Чрез тях търсим слава за себе си и удоволствия, чрез тях си себе угаждаме, чрез тях се възгордяваме, чрез тях увреждаме и ближните си. Те вървим по широкия и гибелен път, който води към ада. А Бог, добрият, любвеобилният, не иска да погинем, а да се спасим и да достигнем до познание на истината. Но как да ни спаси? Неговата щедрост към нас, даровете му, дълготърпението му, не ни вразумяват и не ни поправят. Тогава той обръща другия лист. Види ли, че ние злоупотребяваме с добротата и щедростта му, той почва да ни праща скърби и наказания, да дано по този начин поне ни упомни, вразуми и привлече към себе си. Божиите наказания.
Бог е безкрайно мъдър, благ и свят. Всичко, което Той прави, е хубаво. Той и скърбите праща за наше добро. Ние не всякога можем да разберем това във всичката му дълбочина и правда още в тукашния живот, но ако бихме могли да погледнем от небето своите греховни земни пътеки, ако бихме могли от Божията височина и дълновидност да съзрем какъв адски огън си наклаждаме сами с нашите зли дела, ние бихме се съгласили сами, че за нас остават само две възможности: или да бъдем захвърлени във вечните мъки, или да бъдем вразумявани, възпитавани чрез временните наказания и страданията в живота. В сравнение с вечните мъки в ада, последните се явяват като истинска милост Божия. Те леки и удобно носими са те, и те спасителни, и те необходими за нашето изправление. Ако в едно училище учениците са крайно немирни и вършат всевъзможни пакости, ако пречат на обучението и вредят по този начин и на себе си, и на другарите си, няма ли да бъде лош за високото учебно дело и за възпитанието на децата оня учител, който мекушаво и добродушно би понасял всички тия безредици? И не би ли бил той за делото много по-добър, ако беше по-лош в кавички към учениците, т.е. ако наказваше немирните и по този начин осигуряваше реда, доброто обучение и възпитание в училището? Целият този свят е едно огромно училище и ние сме в него учениците. Ако сме искрени, трябва да си признаем, че ние сме много лоши ученици, немирни, непокорни, своеволни, зли. Как може Господ да ни научи на своя свят закон при това наше лошо поведение, ако не ни праща наказания? Както е добър строгият учител, тъй е добър и наказващият Бог. Като свърши училището, съвестният ученик си казва: слава Богу, че учителят ни бе тъй строг и взискателен. Той ни наказваше, но ни научи поне на нещо. Като завърши земния си път, вярващата душа с облегчение и благодарност казва на Господа: добре ми е, че пострадах, да се науча на Твоите наредби. Благодаря Ти, Боже, че ме наказваше и с това ме спаси. От високо погледнато, страданията, които Бог ни праща в живота, са същинско благо. Ние сме все още далеч от Божиите върхове, все още кретаме в низините на тукашното, все още сме твърде оплетени в грижите на временния живот, за да можем от сега правилно да преценим всичкото възпитателно и спасително значение на страданията. Но ще дойде, може би, ден, когато ние ще целуваме пръчката, с която Господ ни е наказвал. Сега за сега обаче, докато сме ученици, още по-ученически разсъждаваме. Но за това и не са меродавни нашите пълни с ропот схващания за страданията в живота. Докато сме в плът, ние ценим повече земните си изгоди и интереси, като забравяме душата и нейните вечни стремления. Бог пък, който знае, че целият ни земен живот ще премине като цвят и който ни учи, че душата, безсмъртната, е най-ценното у нас, често праща скърби на тялото, за да спаси душата, подобно на това, както свети апостол Павел е поръчал на коринтяните да бъде предаден на сатаната кръвосмесникът за омаломощаване на плътта, та духът да бъде спасен. О, ако ние бихме знаели колко са полезни за спасението на душите ни страданията, сами бихме ги предпочитали пред духовството и земните удоволствия. На едно място Исус Христос казва: аз съм истинската лоза и моят отец е лозарят. Всяка пръчка у мене, която не дава плод, той отрязва, и всяка, която дава плод, чисти я, за да дава повече плод. Чисти я. Що значи то? Как се чисти лозата? Чисти се, като се кастри и реже. А знае се, че като почне да се реже лозата, пръчките й почват да плачат. Плачат, защото страдат. Но ако тая лоза би знаела, че за нейно добро е кастри лозарят, за да я предпази от безплодие, да не бъде тя съвсем до корен отсечена и хвърлена в огъня, ако тя би могла да се види отрупана през есента с тежки и сладки гроздове, тя би извикала: благословени сълзи, благословени страдания, които ме направиха тъй плодовита. Роптанието е от дявола. Ето с какви високи промислителни цели Бог ни праща страданията. Но ние имаме един страшен враг, който гледа да развали всичко, що е добро, и да го направи зло. Това е дяволът. Той в рая излъга Адама, че уж Адам щял да стане като Бог, ако вкусил от забранените плодове на дървото за познаване добро и зло.
Адам вкуси, позна злото, изгуби доброто и не стана Бог, а падна по-ниско в някои отношения, дори и от животните. Тъй дяволът му внуши непослушание към Бога, който беше дал заповед да не се еде от това дърво, и го погуби. А сега, когато Бог ни праща скърбите пак за наше добро, дяволът гледа и това добро, страданията да развали, тъй от тях да нямаме никаква полза, а само вреда за нашата душа. Как се стреми да постигне той това? Хитри и тънки са козните на лукавия. Когато Бог ни праща страдания, за да ни вразуми, привлече към себе си и отдели от лукавия, дяволът ни учи да роптаем против Бога и чрез това и всред страданията ни държи в своята власт. Тогава той постига двойна пъклена цел. И тук сме в страдание, защото нямаме власт да ги премахнем, а и в бъдещия век ще бъдем в ада на мъки, защото сме роптали и чрез ропота си сме погубили плодовете на страданията. Ропотът е като есената слана, която падне ли, унищожава всички трудове на градинарите. Малцина схващат колко пакостен за душата е ропотът. Почти всички го мислят за малък грях. Всъщност, той може да има вид на малък грях, но е с много печални последици. Есенно време, преди да падне слана, старите и опитни градинари, като забележат признаците на застудяването, подканват младите си помощници да обират пипера и доматите. Младите се смеят. Защо ще ги обираме? Времето е още толкова хубаво. На следващата сутрин те виждат, че първата слана е паднала и осланила градините. Откъсват те една чушка, захапват я, за да я опитат, а тя горчи като отрова. Не се яде. Тъй малкото невнимание е погубило всичките им трудове. Същото и ропотът попарва всички добродетели на душата и прави горчиви благодатните плодове на страданията. Често пъти роптанието може да стигне по внушение на дявола до негодование и дори до хула против Бога. Не сте ли виждали нещастни страдалци, приковани на легло, които дълго време с голямо търпение са понасяли кръста си, как те по внушение на дявола изведнъж почват да роптаят, да негодуват и дори да хулят Бога? Бедните, да с това те не облегчават участта си, а напротив, влошават я, защото и тук страдат, а и в бъдещия век ще се мъчат поради хулите си против Твореца, ако не се покаят за този свой голям грях. Тях дяволът е вплел в мрежите си и здраво ги държи, докато те със сила не се изкопчат от ногтите му. Евлогий и Сакатият. Прекрасната книга Лавсаик от епископ Паладий Еленополски, преведена и на български, се разказва един многознаменателен случай. Някой си монах Евлогий от Александрия се чудел, кой път на монашески подвиг да избере. Монастирският живот не му се нравил, а на учелническо уединение не се решавал. Когато така се двоумял, видял един сакат човек, без ръце и нозе, да лежи изоставен на пазарния площад. Имал само език, за да проси милостиня от минувачите. Евлогий се спрял, понаблюдавал го и молитвено сключил следния завет с Бога. Господи, в Твое име ще прибера този човек и ще се грижа за него, докато умре, да и аз да получа чрез него спасение. Дай ми търпение да му послужа. Тогава пристъпил към Сакатия и рекъл: Господине, съгласен ли си да те взема при мене си в къщи и да се грижа за тебе? Той е отговорил: на драго сърце. Евлогий натоварил на едно магаре Сакатия, закарал го в своето скромно жилище и го обкръжил с всички грижи. Така преживели те 15 години. По едно време Сакатият се разболял. Евлогий вършил всичко, от каквото се нуждаел болният. Къпал го, мил го собственоръчно и му давал подходяща добра храна. Но след тези 15 години някакъв дявол влязал в Сакатия и го направил толкова зъл, че той взел страшно да ругае и хули Евлогия. Махай се, зли негоднико! Откраднал си парите на другите, а сега чрез мене искаш да получиш спасение. Занеси ме пак на пазарния площад, аз искам да ям месо. Евлогий му дал месо. Но скоро подире това Сакатият пак завикал: не мога да понасям вече този отекчителен живот, искам да видя народ, искам да си бъда пак на площада. Защо ме държиш като арестуван? Занеси ме там, отдето ме взе. Понякога така го вбесявал дяволът, че той могъл и да се самоубие, ако би имал ръце. Евлогий отишъл за съвет при благочестиви мъже монаси и казал: какво да сторя?
Той човек ме вкара в отчаяние. Бива ли да го върна на улицата? Аз сам не смея, понеже дадох клетва пред Бога, но той огорчава целия ми живот и ме поставя в голямо недоумение. Те му рекли: Великият е още жив, така наричали те свети Антоний Велики. Иди при него, вземи в една лодка и Сакатия със себе си, откарай го в манастира и чакай, докато дойде Антоний от пустинята. Поискай неговия съвет и постъпи така, както ти каже, защото Бог говори чрез него. Евлогий така и постъпил и отплувал нагоре по реката Нил до манастира на свети Антоний. Последният бил в пустинята, дето се подвизавал, но скоро дошъл в манастира. Било вечер. Много народ чакал свети Антоний. Той скоро излязъл и макар че никой не му бил съобщавал имената на посетителите, той извикал в нощната тъмнина: Евлогие, Евлогие, Евлогие. Но Александрийският монах си мълчал, понеже мислил, че свети Антоний викал някой нему познат Евлогий. Антоний повторил с повишен глас: Тебе думам, Евлогий от Александрия. Евлогий изтръпнал и рекал: Моля, какво ще ми заповядаш? Антоний: Какво те води тук? Евлогий: Който ти открил името ми, той ти открил и молбата ми. Антоний отвърнал: Аз зная защо си дошъл, но кажи го пред всички братя, за да го знаят и те. Евлогий рекал: Намерих този Сакат човек на градския пазарен площад и дадох клетва пред Бога, че ще му слугувам в неговото нещастие, за да получим вечно спасение и двамата, аз чрез него и той чрез мене. Но сега, подир толкова години, той почна да ме измъчва по един непоносим начин, да ми дохажда мисъл да го изхвърля из къщата си. Затова дойдох при твоя светост да ме посъветваш, какво да правя. Антоний строго му рекал: Искаш да го изхвърлиш ли? Оня, който го е създал, не ще го изхвърли. Наистина ли искаш да сториш това? Тогава Бог ще въздигне друг по-добър от тебе, който ще го защити. Евлогий мълчал изплашен. После светецът се обърнал към Сакатия, па и него изобличил с остри думи: Нещастни човече, ти си лош и за небето, и за земята. До кога ще се противиш на Бога? Знаеш ли, че ти прислужва сам Христос? Как смееш да хулиш Христа? Не пое ли Евлогий на себе си задължението да ти служи като роб заради името Христово? Така смъмрил и него, па после казал и на двамата: Идете си с мир и не се разделяйте един от друг. Бог ще ви прибере в скоро време. И тъкмо зато и дяволът ви е направил това изкушение, защото сте близко до края на живота си и скоро ще получите своите небесни венци. Направете всичко възможно да ви намери ангелът на смъртта заедно. Те се върнали у дома си. Подир 40 дни умрял Евлогий. Не минали 3 дни от неговата смърт, умрял и Сакатият. Търпение и смирение. Колко много поука съдържа този достоверен пример. И двамата герои в него били страдалци в живота. Сакатият страдал от грозен недъг, а Евлогий страдал доброволно, като прислужвал на Сакатия. И двамата ги очаквала велика награда на небето за търпеливото носене на своите кръстове. Но и на двамата лукавият е гледал да погуби трудовете, като ги е накарал да роптаят. Затова свети Антоний грозно изобличил и двамата, а после, разкривайки им колко е близък краят им, ги посъветвал да търпят, за да не изгубят по дяволско внушение венците си. С търпението си те и действително се спасили. Не ропот, а търпение в страданията. Това иска Бог от нас. С търпението си спасявайте душите си, ни е завещал Спасителят, защото през много скърби трябва да влезем в Царството Божие. А в това Царство Божие не се влиза с гордост, която ни учи на ропот, а със смирение, което ни кара да търпим. Няма други по-добри учители по смирение от скърбите. Зато именно Бог ни праща страданията, за да се смирим пред Него. Никой с гордост не се е спасил, защото Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. Вратата на Царството Небесно са много ниски, за да може да влезе през тях горделивецът. През тях свободно минава само смиреният и съкрушеният от страданията в живота. Гордостта е много гнусен грях пред Господа. Дяволът не беше нито убил, нито откраднал, нито извършил блудство или друг някой грях. Той се беше само възгордял и този единствен грях го направи от светъл ангел тъмен сатана.
За да ни избави от тая пагубна гордост, Бог ни праща страдания, които са силни да ни смирят. Колко трябва да благодарим на Бога за пращаните ни от Него скърби, които ни смиряват и спасяват. Смирете се под крепката ръка Божия, за да ви въздигне, кога дойде време, казва свети апостол Петър. А псалмопевецът говори: блажен он е човек, когато вразумяваш ти, Господи, и поучаваш на Твоя закон. Чрез скърбите Бог ни предпазва от много и велики беди. Ония, които не знаят, що е болест, скръб, неуспех, се самозабравят и възгордяват. Да си спомним за Наполеон Бонапарт. В началото на 19 век той беше най-известната личност в света. Той завладя почти цяла Европа. Нищо не можа да го спре и да попречи на победоносните му походи. Всяка неприятелска армия се стопяваше пред неговата мълниеносна сила. И ето, когато той се изправи пред стените на Москва, заповяда в гордото си заслепение да напишат на едно знаме: небето е твое, земята е моя. От този ден почнаха нещастията на Наполеона. Генерал Кутузов го разби пред Москва и пропъди остатъците от жалките му армии с пределите на Русия. Тогава на едно друго руско знаме руски офицери заповядаха да напишат: гръбът е твой, а бичът мой. Звездата на Наполеона залезе от небосвода. Великият завоевател завърши живота си заточен на остров Света Елена. И там, смирен от Божията десница, той написа знаменателните думи: Александър, Цезар, Карл Велики и аз основахме велики царства. Но върху какво основахме ние създанията на гения си? Върху силата. Само Исус основа своето царство на любовта, тъй до ден днешен има милиони човеци готови да мрат за него. Разказва се за един много благочестив руски свещеник, че той казал веднъж на един свой норяж, който живеел охолно и не знаел, що е скръб и страдание: Бог те е оставил, нещастни щастливецо. Моли му се да те посети с някое наказание, за да се избавиш от своето самодоволство и гордост. Не много след това изгоряла къщата на този богат човек. Той много плакал и, размишлявайки върху думите на добрия свещеник, със смирение посрещнал Божието наказание, което за него е било истинско благословение Божие, понеже той от този ден станал добър християнин. Тъй скръбта спасила този човек. Над него се сбъднали думите на Моисея: кога изпаднеш в скръб, ти ще се обърнеш към Господа. О, колко мъдрост внасят в живота страданията! Само чрез тях човек поумнява, както говори псалмопевецът: преди моето страдание аз се заблуждавах, а сега пазя Твоето слово. Псалом 72. В чудната книга на псалмите, която е нежен утешител за всяко страдащо и търсещо Бога сърце, има един псалом, който като балсам действа върху раните на душата, за да притъпи болките им и да ги излекува. Това е 72 псалом. В него боговдъхновение певец дава отговор на мъчителния въпрос: защо често нечестивците добруват на земята и не знаят, що е това скръб, докато праведниците страдат? Ето и думите на самия псалмопевец: колко е благ Господ към Израиля, към чистите по сърце. Пък аз, без малко се не разклатиха нозете ми, без малко се не подхлъзнаха стъпките ми. Аз пък завидях на безумните, гледайки добруването на нечестивите, защото за тях няма страдание до смъртта им. Забележете, до смъртта им само няма за тях страдания, а след смъртта им, тогава започват вечните страдания на неразкаялите си нечестивци. Псалмопевецът продължава да рисува тяхното гордо държане на земята. И силите им са крепки, за човешкият труд ги няма, и на удари с другите люди не се излагат. Затова гордост ги е обвила като огърлие и дързост ги облича като накид. И ето тия нечестивци добруват на този свят, трупат богатство. И казах си: та не напразно ли аз очиствах сърцето си, умивах в невинност ръцете си и се подлагах на рани всеки ден и на изобличаване всяка сутрин? Тоест, не напразно ли аз се подвизавах и живях благочестиво? И мислех си как да разбера това, но то беше мъчно в моите очи, докле не влязох в Божието светилище и не разумях техния край. Ето откъде може да се разбере тайната на живота: от Божието светилище. И при това краят дава развръзката на всички загадки.
Краят увенчава делото. Тук идват най-знаменитите мисли на вдъхновения Божий певец. Той говори нататък: тъй на плъзгави пътища си ги турил ти и ги сваляш в пропаст. Как неочаквано дойдоха те до разорение, изчезнаха, загинаха от ужаси. Както сън изчезва след събуждане, тъй и ти, Господи, като ги събудиш, ще унищожиш техните блянове. Защото ето уния, които се отдалечават от тебе, загинват, и изтребеш всеки го, който отстъпва от тебе. Благуващите грешници. В тия тъкмо боговдъхновени думи ние получаваме отговора на тежкия въпрос: защо благуват нечестивците? Отговорът е: те благуват временно на тая земя, защото са непоправими грешници, защото Господ ги оставил, защото и страданията не биха могли да ги поправят. На хлъзгави пътища ги е турил Бог и ги сваля в пропаст. Ние знаем, че децата зимно време търсят хлъзгавите наклонни пътища, за да се пързалят там с шейните си. И колко им е приятно, когато се спуснат и засилят надолу, особено пък ако по пътя им няма никакво препятствие. Те летят надолу като стрели. Но колко често неразумните в пързалянето падат в пропаст, чупят глави, ръце, крака. И тогава чак виждат те колко скъпо им е коствало това удоволствие. Но много късно. Същото е с добруването на непоправимите нечестивци в този свят. И те се спускат на леките шейни на своите постоянни успехи по стръмния път на удоволствията и весело се забавляват през целия си живот. За тях няма неприятни препятствия. Те летят като стрели надолу, към гибелта си. О, да имаше по пътя им пречки! Те сигурно биха им досаждали, биха ги измъчвали, но всъщност те биха били за тях същинско благословение, защото биха ги спрели и предпазили от слизането в бездънната пропаст на вечната гибел. О, да имаше за тях страдания, да не беше земното им съществуване само песен и радост, тогава неглите биха си спомнили за Бога и биха се спасили. Но уви, за тях няма страдания до смъртта им. За тях страданията са запазени за след смъртта им. И когато те умрат, т.е. когато се събудят от краткия си земен и блажен, но лъжовен сън, ще видят, че всички земни блага, радости и удоволствия са изчезнали, както изчезва сън след събуждане, и с горчевина ще разберат, че са унищожени техните блянове. Но ще бъде късно, много късно. Страданията са благо. От тук се вижда ясно колко голямо благо за нас са страданията в живота. Проче, да роптаем ли, когато Бог ни посещава със скърби? Не да роптаем, а да целуваме невидимата ръка, която ни наказва. Защото Господ наказва, когото обича, бичува всеки син, когото приема. Ако търпите наказание, говори свети апостол Павел, Бог постъпва с вас като с синове, защото кой е той син, когото баща му не наказва? Ако пък оставате без наказание, на което всички станаха съучастници, тогава сте незаконни деца, а не синове. Няма ни един светец, който да не е минал по пътя на страданията, докато се спаси. Свети Йоан Златоуст говори: да не смятаме той за знак, че Бог ни е оставил и презрял, когато ни се нанасят изкушения, скърби, но тъкмо то да ни служи като удостоверение, че се грижи за нас Господ, понеже чрез допущането на изкушенията Той очиства греховете ни. Не, Бог не е забравил оногова, на когото праща страдания и изпитания, а тъкмо чрез това доказва близостта си при Него. Близо е Господ до сломените по сърце и смирените по дух ще спаси. Много са скърбите на праведника, но от всички тях Господ ще го избави. Колкото по-дълбока е скръбта, толкова по-близо е Бог, колкото по-тъмна е нощта, толкова по-ярко блестят звездите. Всички скърбящи и смирени са Божии любимци. Нима Бог ще ги остави? Не, няма да ги остави нито в този свят, нито в бъдещия. Ето, всички страдащи Той вика нежно при себе си: дойдете при мене всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Още в Стария завет Той е дал една дивна утеха на своя любим народ. Ще забрави ли жена кърмачето си? Не ще ли пожали сина на утробата си? Но ако би и забравила тя, аз няма да те забравя. За всеки свой верен син Бог сам говори чрез устата на псалмопевеца:
задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото познае името ми. Ще повика към мене и ще го чуя. С него съм в скърби, ще го избавя и ще го прославя. Не е ли всичко това дълбоко утешително за всяко страдащо сърце? Християнино, ти, който ще попаднеш на тия редове и ще ги четеш, утеши се в мъката си, ако страдаш. Знай, че Бог само уния не наказва, които са продали на дявола душите си, за да получат от него всички земни радости и удоволствия. Бог само онези не наказва, които не са негови, както и всеки баща не е загрижен за изправлението и възпитанието на чуждите деца. Всеки баща наказва своите деца. Ако Бог ти праща изпитание и наказание, не скърби безутешно, а се радвай, че си негов син, че той се грижи за твоето спасение. Поскърби си, това не е грях, но поскърби с вяра. Поплачи си, но не безутешно. Излей скръбта си пред Господа, но не роптай. Възложи на Господа грижите си и Той ще те подкрепи. Надявай се на Господа, бъди мъжествен и да укрепва сърцето ти. Надявай се на Господа. Чрез страданията ти Бог те лекува и подготвя към голяма бъдеща слава. Свети Йоан Милостиви и жената. Най-дълбоките мистици на вярата са ценели страданията като милувки Божии, изрази на неизразимата Божия любов, бащински Божии промислителни грижи, които ние в този свят не можем още напълно да разберем, но които от бъдещия живот погледнати ще ни изглеждат като благословение Божие. Църковното предание повествува, че свети Йоан Милостиви, след като свършил веднъж божествената служба, забелязал, че една жена горчиво плаче в едно ъгълче на църквата. Той рекал на дякона си: иди доведи оная жена, да видим защо е тъй опечалена. Мъж или се е поминал, или децата й са болни, или някое друго нещастие и е пратил Бог. Дяконът отишъл и довел жената при светителя. Когато свети Йоан Милостиви е запитал защо плаче тъй безутешно, тя рекла: как да не плача, владико светий? Ето, че вече 3 години се изминаха, а никаква скръб не ни е споходила. Бог като че ли ни е забравил съвсем. Никаква болест няма у дома, нито вол ни си е изгубил, нито овчица ни е умряла, и моите домашни взеха да живеят безгрижно и нехайно. Боя се да не би да погинем поради охолния си живот и за това плача. Светецът владика се почудил на този отговор и прославил Бога. Те някога християните са гледали на страданията, като на посещение Божие, и са скърбели, когато нямали скърби. И ако те са се нуждаели от изпитания в живота, за да не забравят Бога и да не охладнеят към Него, колко повече са нужни и спасителни страданията за нас, днешните християни, които сме затънали в грехове. Бог не би ни пращал скърбите в живота, ако те нямаха силата да ни спасяват от вечните скърби в ада. Страданията са лекарство. Страданията са горчиви лекарства с благи последствия. Те лекуват разните ни грехове, особено гордостта, и ни смиряват. Когато лекарят цари болния, той не му дава сладки лакомства, горчиви лекарства. Ако болният е разумен, приема с благодарност и без ропот тия горчиви лекарства, знайки, че те ще го изцерят. Само неразумните деца се мръщат и не щат да пият спасителните лекарства, защото горчели на езика им. Колко много приличаме ние на неразумните деца, когато роптаем против страданията и скърбите в живота, които Бог ни праща. Ние трябва да си спомниме в минути на най-тежки скърби за праведния Иов, който неволно страдаше и все пак геройски преглътна всички нещастия, които се струпаха на главата му, без да пороптае или похули Бога. Той загуби и имота си, и стадата си, и слугите си, и децата си. Една след друга му се съобщаваха страшните новини за връхлителите го нещастия. При всяка кобна вест той повтаряше само чудните думи: Господ даде, Господ взе. Както беше угодно Господу, тъй и стана. Да бъде благословено името Господне. Във всичко това Иов не съгреши и нищо неразумно не изрече за Бога. Търпение до край. Чрез страданията Иов стана велик и получи спасение. Не всички страдания обаче ползват душата, издигат я и я въвеждат в небесното царство, а само уния страдания, които се понасят търпеливо,
с благодарност, с упование в Бога и без ропот. Велико търпение трябва да имат страдащите, за да дочакат да видят как горчивите зелени зародиши по клонките на добродетелния живот полека-лека, под влиянието на благодатното слънце на правдата зреят и се превръщат в сладки зрели плодове на съвършенството и спасението. Велико търпение трябва да имат страдащите, за да не би да се отчаят и преждевременно, поради нетърпеливостта им, плодът да падне кисел, горчив, недозрял. В такъв случай страданието им е напразно. Само оня, който претърпи до край, той ще бъде спасен. По учението на светия Ефрем Сирин, християнинът трябва да стои посред различните скърби и изкушения като наковалня, която макар и постоянно да е удрена, все пак не бяга от своето място, нито се разваля, но си остава все такава твърда. Не можем ние без страдания да се спасим, защото иначе как ще бъдем изпитани от Бога, дали сме твърди и непоклатими в доброто? Много неща в живота Бог така нарежда, че човек да бъде изкушен, та неговата свободна воля да се прояви и той чрез понасенето на всички изпитания да получи спасение. Защото уния, по думите на свети Макарий Велики, които живеят в страдание и изкушения и изтърпяват до край, няма да изгубят Царството Небесно. Разказва се за един светец, че той, подобно на светия апостол Павел, духом бил грабнат и отнесен на небето, дето видял светлите жилища на праведниците. Спрял се той пред един дивен чертог, в който сияела една праведна блажена душа, и светецът попитал небесния жител: какъв беше ти на земята? Той отговорил: прокажен и постоянно благодарях на Бога за тая милост. Ето какви са плодовете на страданията, които се понасят с благодарност и без ропот. Някои се смущават от мисълта, дали не са напразни и безплодни за спасението на душите им техните страдания. Те си казват: светците са търпели заради Христа и зато и са били сигурни, че с понасенето на страданията спасяват душите си. А ние страдаме или поради греховете си, или от завистта на лоши хора, или по някаква си случайност. И понеже не страдаме заради Христа, тежат ни нашите страдания като безцелни и със своята безполезност двойно повече ни мъчат. На това трябва да отговорим, че на този свят нищо не става случайно, без Божия воля или Божие допущение. И косъм от главата ни не пада без Божие знание. Ако страдаме заради греховете си, но търпим и се каем пред Бога, тия страдания ни очистват от бъдещите наказания в задгробния свят и ни спасяват. Разбойникът, който се спаси, бе разпнат на кръст от дясно на Христа заради своите грехове, но с търпението и разкаянието си той влезе в рая. Страданията са за душата това, което е огънят за рудата. Рудата, смесена с пръст, камъни и други, се очиства, като мине през огън. Душата, размътена от грехове, се избистря, като мине търпеливо през страданията. Макар грешникът и да не страда като мъчениците за Христа, но щом е обхванат от копнеж да се спаси, щом се смирява в скърбите си, кае се за греховете си и казва: за моите беззакония аз заслужавам много повече страдания, отколкото милостивият Бог ми е пратил, тогава тия негови страдания му се вменяват като страдания за Бога и го спасяват. Свети Йоан Златоуст казва, че душата се очиства, когато търпи скърби заради Бога. Мътната вода не може да се избистри, докато не мине през филтъра на пясъка. Тъй и душата не може да се очисти, докато не мине през страданията. Ако пък невинно страдаме от злобата на лоши хора, то макар и да не търпим гонение заради Христа, по думите на свети Димитрий Ростовски, щом без вина страдаме и благодарим на Бога, а не роптаем, и то ще ни се вмени като страдание заради Христа и ще ни увенчае с мъченически венец. Тъй всяко страдание може да стане страдание заради Бога. Свети Ефрем Сирин. Но кой от нас може да се похвали днес, че невинно страда? Не е ли всяко наше нещастие справедливо наказание Божие за нашите явни или скрити беззакония, за нашите съзнателни и несъзнателни прегрешения? Нашите грехове са извънредно много. И ако Бог не на часа ни наказва, то е защото чака да се покаем. А види ли, че у нас разкаяние няма, праща ни наказания? Често ние си мислим, че невинно страдаме, но взрем ли се по-дълбоко, откриваме вината си. Веднъж свети Ефрем Сирин се запътил към един град. По пътя спрял в едно селце и се отбил да пренощува у една стара жена,
вдовица, много добра християнка, с която от по-рано се познавал. Вдовицата го посрещнала много добре, нагостила го с мляко от единствената своя кравичка, която имала, и на сутринта го изпратила. В града Свети Ефрем заварил голямо оживление. Било пазарен ден. Свети Ефрем се смесил с тълпата, за да поразгледа къде какво се продава. Тук един хвалял стоката си, там друг викал, по-нататък трети шумно се пазарял с купувачите. По едно време един кордон от стражари обкръжил една група от хора, между които случайно попаднал и Свети Ефрем. Те всички били закарани в затвора. Оказало се, че това били разбойници, които слезли от планините, набъркали се между народа и в шума и суматохата, кроели да извършат някои обири. Но стражата навреме ги подушила и им попречила. В мрачната и влажна стая на затвора разбойниците викали, проклинали, нервно се движели насам-натам. А Свети Ефрем отделен от тях и застанал тихо в едно ъгълче, смирено се молил към Бога, недоумявайки за сполетялото го нещастие. От никого не забелязван, той разговарял молитвено с Бога и с болка на душа го питал: Господи, защо ме доведе в тая тъмница? Те вече заслужено получават отплата според делата си, тях хванаха и затвориха заради престъпленията им, но мене защо? Дълго тъй се молил и плакал Свети Ефрем. Най-сетне задрямал. И ето в дрямката си чува глас: помниш ли, когато беше обедната вдовица? На излизане ти забрави да затвориш пътната врата. В двора беше кравичката на вдовицата. Тая кравичка излезе през портата и се изгуби, а от нея беше всичкото препитание на бедната жена. Ето за това Бог допусна и ти да пострадаш. Свети Ефрем се сепнал и събудил. Той си спомнил, че всичко е било тъй, както му било открито в съня. И тогава издигнал ръце към небето, прославил Бога и му благодарил, че справедливо бил наказан за един свой неволен и незнаен грях. Колко много са нашите неволни грехове, па колко много са и волните ни. И ако един неволен грях на Свети Ефрем не е останал без наказание, то нас ли Бог ще пощади при всичките ни съзнателни прегрешения? Нашите грехове са толкова много, че за тях заслужаваме вечно да се мъчим в ада. Но ето, благият Бог е измислил средство, за да ни направи годни за рая. Праща ни страданията, краткотрайните скърби във временния живот, които иска да понасяме покайно и безропотно. При това Бог смесва страданията с радости, убива горчевината на скърбите със сладостта на небесните утехи и ние пак роптаем. О, ако бихме могли да видим всичкия ужас на греховете си, ние бихме потреперили и бихме благодарили за снисходителността на Бога, осъзнали, че Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Дясна и лява страна. За ония, които въпреки всичко се измъчват от възмущението, че невинно страдат, преснопаметният оптински праведник, великият старец отец Амвросий дава чудно наставление. Тълкувайки думите на Спасителя, ако някой те удари плесница по дясната страна, обърни му и другата, той разсъждава. Обикновено човек удря с дясната ръка, тъй че плесницата пада на лявата страна на ударения. А Христос казва: ако някой ти удари плесница по дясната страна, могъл ли е той, всезнаещият, да не съобрази тия характерни подробности? Разбира се, не. И ако той все пак е казал: ако някой ти удари плесница по дясната страна, то безспорно с това е целял да ни разкрие дълбока божествена мъдрост. Дясната страна е винаги символ на доброто, правото, а лявата – на опакото, кривото. Ако някой ти удари плесница по дясната страна, значи, ако някой те наскърбява тогава, когато си прав, невинен, обърни му и другата, т.е. обърни лявата си страна, спомни си за своите неправди и грехове и ще стихне възмущението ти, че несправедливо страдаш. Свети Макарий Египетски. Дори да ни се случи и съвсем невинно да страдаме, и тогава по учението на Словото Божие и на светите отци не бива да се предаваме на униние, а тъкмо напротив, да се радваме. Защото това е угодно Богу, казва свети апостол Петър. Ако някой от съзнание за Бога пренася скърби, като страда несправедливо. Тъй каква похвала, като търпите, кога ви бият за престъпления. Но ако търпите, кога правите добро и страдате, това е угодно Богу.
Най-великият образец за невинно страдание е сам Исус Христос, който остави нам пример, за да вървим по стъпките му. В живота на светиите има описани множество трогателни случаи на невинно страдание, понасено с небивало търпение заради името Христово. Който иска да утеши сърцето си с такива примери, нека прочете житията на свети Пимен Многострадални, печерски светец, и на преподобни Дула. Тук ние ще споменем един случай само, станал с великия Божий угодник свети Макарий. Живеел той като монах в една пещера край град Александрия и там се подвизавал добре. Цял ден плетял кошници и се молил Богу. При него идвал един благочестив християнин, посредник между него и града. Той занасял ръкоделията на свети Макария в Александрия, продавал ги там и купувал за тия пари сухари и други продукти за светеца. Тъй си живял тихо и безшумно свети Макарий, а неговият посредник постоянно се хвалял в града между своите познати. Ах, какъв човек знам аз, същински ангел в плът, как свято живее и как се подвизава. Скоро обаче над тихата пещера на свети Макария се извила страшна буря. Някоя си девица в града заченала. Когато след известно време родителите й забелязали това, силно разтревожени, я запитали: защо нанесе такъв срам на нашия дом? С кого съгреши? Девицата, смутена, не искала да издаде истинския виновник и за да го прикрие рекла: ей, он е там отшелник, Макарий, той ми направи това. Родителите били потресени и възмутени до дън душа. Скоро се разчуло из целия град какво извършил Макарий. Хората наобиколили неговия посредник и взели да го опрекват. Ти се хваляше, че Макарий бил светец, а виж какво направил той. Опозорил една девица. Той не бил светец, а лъжец и лицемер. Навел глава посредникът и не знаел що да отговори. Но в себе си той не можел да повярва, че кроткият и богобоязлив монах Макарий е могъл да стори такъв голям грях. Възмутените роднини на девицата отишли при Макария, насила го извлекли от пещерата му, довлекли го в града и за всеобщо поругание и изобличение пред всички го повели из най-шумните градски улици. Целият град се научил за станалото. Бедният Макарий, смутен от внезапно постигналото го изкушение, се предал на Божията воля, решил да не се оправдава, но да търпи всичко заради Господа. Градът се оживил. Из най-многолюдните улици бил поведен свети Макарий. Чували се шушукания и подигравки по адрес на беззащитния монах. Хората се споглеждали и се смеяли. Едни замервали светеца с камъни, други се приближавали до него и го заплювали в лицето. А свети Макарий с наведена глава вървял опозорен, охулен от всички и тайно се молил на Бога. Вечерта градския съд решил Макарий да поеме издръжката на девицата, а и на детето, когато то се роди. Свети Макарий се върнал в пещерата си и останал сам, седнал пак да плете кошници. Дълго време плел и се молил Богу. Най-сетне дошло време за сън. Но свети Макарий взел да плаче и да говори сам на себе си: Макарие, Макарие, не ти се полага вече да спиш толкова, колкото до сега. От сега нататък ти ще трябва да работиш двойно повече, защото има да издържаш жена. Ето и дете ти чака. Така безропотно свети Макарий носил тежкия си и позорен кръст, допуснат му от Бога, и редовно пращал всяка седмица издръжката на девицата, защото тъй гласяло определението на градския съд. Но не тъй решил Божият съд. Господ скоро явил невинността на свой угодник. Дошло време на девицата да роди. Замъчила се тя, часовете минавали, мъките й се усилвали, а тя все не могла да се освободи. Такива небивали страдания минали няколко дена. Девицата била изправена пред неизбежна смърт. Тогава тя разбрала, че не може да се освободи, понеже наклеветила невинен човек. Разкаяла се пред Бога, изповедала всичко и съобщила кой е истинският виновник. И още на часа се освободила. Родителите и близките й, които се намирали около нея, били страшно смутени и оплашени. Те всички взели да се каят, че те жестоко се поругали над един невинен човек. Всички се чудели на търпението му. Неговият подвиг изведнъж пораснал в огромни размери пред очите им. Те си спомнили как безропотно той понесъл позора, как се оставил да бъде подиграван и оплюван и как не се оправдавал. И решили да идат при него и да изпросят прошка. Чул това посредникът му и обзет от силна радост изтичал пред всички други към пещерата на свети Макария,
дето намерил светеца спокойно да си плете кошници и да се моли. Той извикал: радвай се, отче Макарие, твоята невинност излезе наяве. И му обяснил всичко, съобщавайки му, че ето, идат от града хора да му се извинят. А свети Макарий, вместо да възликува, възкликнал: горко ми, защото си изгубих небесната награда. И избягал да се скрил на друго място, за да не бъде прославен от човеците. Ето колко чудни са били подвизите на светците в страданията. Сред тях те още повече са заблестявали в небесен ореол. Те са ставали още по-свети, окъпани в собствените си сълзи. И ако те тъй мъжествено са понасяли уния скърби, на които без вина са били подхвърлени, то какво да кажем ние за нас, днешните човеци, които страдаме заради нашите многобройни грехове и въпреки това роптаем? Не да роптаем трябва, а да се чудим на Божията милост, която чрез временните страдания гледа да ни направи достойни за рая. Защото Господ наказва когото обича, бичува всеки син, когото приема. За да ни приеме в своето небесно царство, Бог тука ни изпитва и наказва малко. Временните страдания ни избавят от вечните мъки, колкото и несъразмерни да са едните с другите. Но тъкмо в той се крие Божията мъдрост и благост. Знаейки това, много светци са се молили да ги накаже Бог тук в кратковременния живот, да във вечния да ги помилва. Свети Ефрем Сирин е говорил: тука ме накажи, Спасителю мой, а там прости. А ние искаме и тук, и там да бъдем само в радост и доволство. Но това е невъзможно. Да си представим, че Бог ни каже да изберем едно от двете. Или един ден да страдаме, за да бъдем цял живот след това здрави, щастливи, или един ден само да се веселим и пируваме, за да бъдем след това за цял живот нещастни и болни. Кое бихме избрали? Без съмнение първото. Да бъдем само един ден в страдания, а цял живот в радости. Е, добре. Не е ли точно така с нашия живот? Земното ни битие е като един ден в сравнение с вечността. Колко по-добре е тук да страдаме и да потърпим безропотно скърбите си, та оттатък да бъдем в мястото на радостта. Свети Йоан Златоуст, удивлявайки се, че тъй милостив е Божият промисъл за нас, казва: трудовете той, Бог, е определил за тука, дето животът е кратък, а венците е запазил за бъдещето, дето животът е вечно млад и безсмъртен. Един час в ада. Епископ Теофан Затворник привежда на едно място един много поучителен пример, който по-добре от всичко друго разяснява истината, че безропотно понасените страдания на земята освобождават грешната душа от вечните мъки в отвъдното. Някой си страдалец лежал тежко болен дълги години и всичко търпял мъжествено. Когато тялото му почнало вече да гние, той не можал повече да понася тежките болки и ужасната смрад и извикал: Господи, не мога вече да търпя. Вземи ми душата. Ангел Господен тос час му се явил и рекал: Господ чу твоята молитва. Но понеже ти остава да страдаш по неговия справедлив съд още 1 година на земята, за да се очистиш напълно от греховете си, той ти оставя да си избереш едно от двете. Или още 1 година да се помъчиш болен, или за 3 часа само да бъде занесена душата ти в ада. Страдалецът помислил: 1 цяла година още мъки на това легло, то е непоносимо. Не, по-добре в ада за 3 часа. Ангелът взел душата му, заключил я в ада и го оставил сам. С отлитането на ангела изчезнала и последната светлинка от това страшно място на мъките. Страдалецът чувал само безнадежните вопли на грешниците, измъчващи се във вечния огън, виждал да се мяркат пред него злобните лица на демоните и като се почувствал сам и изоставен от всички, взел да вика отчаяно, но на неговите вопли отговорило само глухото ехо на адската бездна. Никой не му се притекал на помощ, защото тук всеки грешник бил зает със собствените си мъки. Тъй този беден страдалец започнал сам да страда непоносимо. Минавали минутите като часове, часовете като дни, дните като години. На него се струвало, че той вече цели векове се мъчи в адската тъмница и той се отчаял, че някога ще се избави от това зловещо място на мъките. И започнал с всички сили да стене и реве. Най-сетне над него се разляла тиха светлина и се явил ангелът. Как се чувстваш, братко, тука? Попитал той.
А страдалецът през мъките си едва отговорил: аз не мислех, че ангел ще ме излъже. Как така? Запитал ангелът. А страдалецът продължил: ти ми обеща, че само след 3 часа ще ме вземеш от тук. А ето, вече цели векове изминаха в тия мои мъки. Какви векове? С кротка усмивка отговорил ангелът. Само 1 час е изминал и ти остават още 2 часа да стоиш тук. Още 2 часа ли? Оплашено извикал страдалецът. Само 1 час изминал? О, не мога да търпя вече. Нямам сили. Ако има милост Божия за мене, моля те, вземи ме от тука. По-добре на земята да страдам години и векове. Готов съм да страдам там даже до второто пришествие, само от тука ме извади. Тогава ангелът рекал: добре, Бог допусна да се помъчиш в ада, за да видиш от какви страдания той в своята любов гледа да те спаси чрез твоите временни болки, тъй като узнаеш това да не роптаеш в своите страдания. При тия думи страдалецът отворил очи, събудил се пак в тялото си след 1 час на примрялост и от този ден със сладост започнал да понася своята тежка болест, която взела да му се струва нищожна и лека в сравнение с вечните мъки в ада. Скръбни читатели, вие, които ще четете тия редове, почерпете поука за своите измъчени сърца от приведените на много места божествени думи, извлечени от словото на живота и от дивните примери на светите Божии угодници. Вие не сте сами в страданието си. Чуйте обещанието на Господа: с Него съм в скърби. Близо е Господ до сломените по сърце и смирените по дух ще спаси. Затова радвайте се, макар сега и да поскърбите малко, ако е потребно в различни изкушения. Старайте се да не роптаете. Спомняйте си търпението на Иова и Давидовото смирение. Не безцелни се пращат скърбите на земята, но обучените чрез страданието то принася мирен плод на праведност. Словото Божие свидетелствува: кратковременното наше леко страдание ни доставя в голямо изобилие пълна вечна слава. Помнете, че Бог е любов и че Той, когато ви наказва, най-много ви обича, тъй като чрез наказанието проявява грижите си за вас и гледа да ви спаси. Затова Той не ще ви остави да бъдете изкушени повече от силата ви, а заедно с изкушението ще даде и изход, за да можете да търпите. Нему, на милващия ни и чрез наказанията Бог, да бъде слава вовеки. Амин. Край на книгата.